Штапанар! Гледах ми е Бокуци с него, само положение. Еле, майка! Гол е! Еле, майка! Гол е! Еле, майко, бате, а он е пати петлево лука. Да не свириш на деца на 5 години, бе! Ръцете! Танчев! Бия, бе! Айде, нещо друго, дай му да им кажеш, айде! На тебе, му не кадър никой тебе! Оле! Леле! Нещо друго, дай му да им кажеш, айде! На тебе, му не кадър никой тебе! Оле! Леле! Майлюка! Така! Ей! Само с айде не става! Айде дома! Браво, Малио! То Малио добре играе. Браво, Тото! Браво, Браво, скрада! Аре, бе! Отопе! Пу, на тебе, бу! Картон там горе, картон! Ема вред! Браво! Hey, respect,
Къде е тази стената право? Сто, ръцете! Леле, майко! Пълен ташак ми замаза. Дай като хевар, дай като изгиманде. Дай четворка. Са уни момчетата. И ти, врати, не ставаш, бате! Бездушници! Безсрамници!